Здравейте, приятели! Ако мъжа ви е много слаб и не иска да яде или нето нищо, ето купете, ето лекарства и купете ги от аптеката. Ето, гледайте как изглежда. Можете да си го снимате. Ето. Можете да си го снимате. И още ако детето ви също не яде много и като е много слабо, като мъжа ви, вземете ето хапчета. Само един път. Само едно хапче. Просто ушкем сме сега сутринта. Сега не сме сутринта. Сега сме по принцип сутринта. Добре, вземам си едно хапче, пъхам го в устата и тръгна да пия вода. И този хапче не трябва да правите, просто вземате и пийте вода. А пък можете и вечерта само един път. Можете и през деня и още апетито. Много хубав сироп, детето ви ще напълне много. Трябва да дадете сутринта и вечерта. И ще набилее. Ето, гледайте. Апетито. Ето, колко пари струва. От библиотеката. От библиотеката? От аптеката и това също. Това от аптеката и това също от аптеката. Ето цената. Сега не може да се види много хубаво. Но нищо. Ако отидете просто на библиотеката и ще видите. Ето и тук също пише цената, ако видите. Добре. И приятно ми е да вечеря отново. И моля, абонирайте се за това клипче. И чао!